Блин, не знаю. Само тук сме. Няма на къде да ходим. А, не, има една врата. Врата тук само са. Дай да ги взема тя. Гледахме, не го разбрахме. Локър за третия етаж. Ще го напиша на стрима, не го забравя. Мога да отида сега. Само тук. Чакай, къде се озовах. Тук май няма никой, освен сега, ако не се е появил. Ето бе колко неща има. Един патрон. Цял живот един патрон. Само шапката му махнах с помпата. Добре, какво се очаква да направи от мене? Аз се скрива в сейфрума. Гледай го, то даже не тича. Аре, по-бързо бе. Остава, бе. Кой пише, бе? Защо пишете, бе? Тихо. Не можеш да влезнеш. Не можеш. И аз не мога да излезна.
Sega je sem bil. Трябва да заобиколя до тези стълби. Ако следна на първия етаж, съм от тази страна. Две стаи се отварят, ама това Саша му бия. Да, е, това е ясно. Къде е това, бе? А, чакаме. А, проблеми. Се обърна. Ти да на някъде, бе. Бъгна се. Тук моля да избягам. Стълби тук. Съм. Къде съм? Никъде не съм. Втори етаж ми трябва. По коридора. Ще ме настигне. Те във филма тичаха тя. Тука са имат зомбита. Това, бе. Ето го това. Юс. Лес. Избивам така. Това се прави. Или не се излиза. О, Дримъра. Да. Тука ли си още, бе? Да ми помогнеш за Форза. Шест, две, единайс. Що не работи тата телефони, бе? Ара, предположим, що няма да дойде. Отвори вратата поне. Добре.
Добре, стигнах и до тея. Тя стълби са нагоре само. Не ми вършат работа. Няма такова, бе. Нямам връзка с тази част. Къде е скапания червен ключ? Сигурно е при това с кода, ама това код не става никъде. Сейф. По сейфовете има. А! Тук не съм бил. Сега имам готова ключ. Стълбите нагоре. След това тук. Той сигурно ще ме преследва. Постигна до там въобще. Ара. Ама този епизод тук ще свърши. Ще продължим следващия път. И добре дошли в поредния епизод на Resident Evil 2 Remake. Дай! Няма какво друго се направи. Ах, ти говедо мръсно. Бегай, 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 бегай. Къде са стълбите? Тук са стълбите. То, тук ще ме чака. Няма какво да се направи. Продължавам на тука. Само ликари да няма. Това да ми се махне. Стаята. Няма, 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 няма. Къде е то? Его е там. Не трябва сега точно да умирам. Няма. Няма къде друга да се отида. Да, не. Тук. Няма. Така не става. Отида да сейвна. Поне.
Най-добро да се вина. Да стигна до тук. Аз все още не виждам. Добре, бе, ти защо си жив, бе? Ей, изрод мръсен. А то от тука ли е сега? Чакай, чакай, чакай да сегна. Това добре, че е така. Оставаме. Сигурно сега ще ми потря. Там като се отвори. Рекорди. Тичам здраво на там. Има път, нали? Тук, тук е рецепцията. Другата стая. Дала да няма зверове. Ми потреба ще се върна. Със сейф. Пауда ли няма, така ли? Нищо няма, има нож. Се чува. Патрони? А? О! Ликър! Бегай! Бегай от тук! Бегай от мене! Бегай от мене! Ето я тази пръчка мръсна. То влезна ли тук? Граната. Оня големи идва. Ако доше мога му навра гранатата в устата и евентуално да умре и отвънка ликър. Що е червена са това стане? Нямаме кръв.
положението. Защо бе? Йо, Никсън, здравей. Мани ти да не е страшно. Това е оригиналната игра с зомбита. Къде е ликъра? Къде трябва да отида? В лайбрарито. Трябва до рецепцията да стигна. А е тук е лекара. Ими ще му бягам. О, не. Ме пресрещне. Леле, каква е тази музика, бе? Вторият етаж. Ама то ме гони през цялото време. Къде е? Ей го! То човек на филма тичаше. Тука добре, че не тича. Еми ще му бям докато мога и ще ползваме гранатата на игра. И то там бяха такива трима и го стреляха с танк. Сега ще има нещо друго. Препятствие. Ето до това. И, къде е пръчката, бе? А, тя бе. Ето е какъв гигантски пъзъл е. Няма да стане, нали? Трябва да се преместят всичките. Ще му бягам. Сега. Как се правеше това? Бързо, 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 бързо. Така. Ядосвам го. Ядосвам го, ама това е положението.
В един момент ще се затича според мен. Тогава ще беснее. Давай, така. Ле-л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 е. Добре, още едно. Сега държиме фронта. Само да не се затича. Добре. Имаме път. Ladies and gentlemen, we have a road. Имаме път и още трябва да... Ей, той ще прескочи дупката. Защото е про. Смисъл да влезна веднага в тази врата. Къде съм бе? Клок тавара! Възможно ли да стигна без ключ? Клок тавара! Странен е това Windows. На мен, на моето дъно не го поддържа. Това Windows. Добре, не е ясно. Тая граната дали ще го убие това. Оставих. Това са там. Си да се опитам да избягам, да се върна до флоето. Ако ме убия, се връщам там. Ще знам да го взема. Зъбното колело. Тук е последната част. Още нещо трябва, бе. Тук е. Gearbox. Две ми трябва. Е, даде това, само моето дъно не поддържа Windows 11. Има. Мисля, че има ликър тук. Кво е това? Капан гъмпаудър. Това е. Тук е. Край. Това беше. Това шета насекъде. Къде е пътя, бе? Еми, ява, ще ви... Метна... Ще му завърна гранатата в устата. И тук има нещо. Има грънци.
тука, като излезна, трябва да се върна тука. Бегай, бе! Ей, как горитна елегантно. Бегай, бегай от мене, бегай! Тук е края. А! Право му някакъв демидж. Това. О, бие лошо. А! Пощади ме, нямам кръв. Нямам ли тук кръв, бе? Спрей, няма спрей. Бегай, бегай надалеч. Добре. Завиваме. Лошото е, че никъде няма кръв. Аз съм труп, то би е много лошо. Бегай, бегай, бегай. Ще сейви надолу. Не ме интересува. Къде съм, бе? Не, тук е тази врата. Тази врата ми трябва. Леле, как ме настига? Аре, остай ме намира, бе. Аре, слизай по-бързо, бе. Само губи време. Няма какво да му направя. Но ще сейвна. Тук ми е пътя. Гледай го. Да. Ще ме настигне. Абе, ще умра, бе. Ще умра, докато ходи. Тук ли съм? Тук съм. Къде? Къде? Къв е това, бе? По дна. Тук ли съм? Да. Но не има усложнение само. Че аз съм на един удар. Трябва ми кръв. Ей, пушти няк ни еден. Къде он е, бе? Не ходи. Няма ли да си изстреля? Да, забравих. Тук ли е? Да. Това е това да тръмжи, бе. Добре. Ще отида ли додолу?
Ej, ko stava tu kada je? Ošte jedno, kule, ovo mi treba. Ono vam moli da ga uzemo od ovo. Da je drugi spod odah. Da treba da može. Da vidim da li mogu. Sekli gube. Seko. Tukaj se ja. Liza. Ne za tuka. No, da stane tuka po ne. A! Това е единственото, което мога да махна. Сех ли го, бе? И малкото долу трябва да го сложа. Сигурно ще дойде да ми пречи. Добре, и сега? Та има някаква камбана, сигурно ще... А! Ще падна. А? Аз си имам една така кутийка. За какво? Къде съм бе? И? Какво да правим с това? Парк играч карта. Тенит електроник карта. Ето влезна. Ето влезна сега. Чакай какво пише, obtain the parking garage key card. Obtain it electronic part. Аз имам две. Едно зек сега и имам още едно в инвентара. Тук трябва да стигна. След това не знам. Ето ги стълбите, кучета има там. Тук трябва да стигна. Това ако стане. Тая врата тук е да води. Сам влезна ли? Айде това е с стълбите.
Каква врата се отвори? Е, оттам ще мина. Време да можеш и да се хилнеш. Как се отваря? Ти. Не, какво е това? А, това е за пъзъла. Долу, в прикирите. Добре. Аз не бях видял, че се отваря так тия. Добре, няма ли изхода? Ясно е, че трябва да се върна. Да. В смисъл, готов съм да се връщам. Ей, чакай тук. Dead end. Само тук е пътя. Тук е и наляво. Да, няма какво друго да се направи. Е, риск пречери или изгуби. И... Аре, па типа на умрели, бе. Чай, така ще му... Е! Сега стана много тегаво. Това ме гони сега, нали? За... А? Чекпоинт има. Направен ли е чекпоинт? Я? Друмака, здравей! Добре дошъл на стрима. Благодаря ти за последването. Чекай сега, видяхме, че се отваря това. А, чакай бе, картата да знаеме при ония убитие. Това е едното. Добре, дай пак ще пром така да мина. А? Къде е бе? Пред мене? Къде е бе? Ай го! Фисолини, здрави и добре дошъл на стрима. Благодаря ти за посадането. А, не. А, не на тука. Нямам кръв. Так, здравей! Виждал съм те на други стримове. Yes. I keep moving. But I will save. Сложната част, да стигаме до гаража, през всичките кучета.
без офиса. Тук. Така. Тук ще е сейвна. И тук слизаме. При кучетата. Райт алърт. Имам бе. Не знам защо не се появи. Лека вечер. Добре дошли на хората от стрима на Дромака, доколкото разбирам. Добре, разбрахме на къде пътя. Сега ще има всичко. Тук има едно зомби. Ей го. Ей как... Аре бе! Сейвам. А, добре. Това е на края на 5 излизания. На едно движение. Излизане. Чакай да видя нещо. Няма ли да ми трябва там? Съвен патрони. Не, не, ми так. Само това ми е ника. Това ключ, дали не го взема? Лека, Дурмак. Благодаря ти за райда. И тук е края просто. Тук ми влизат с куче. Аз на къде съм? Къде трябва да стигна? А, другия край. Няма проблеми. Ето къде е. Така. Дясно. През гаража. Тук не съм влизал. Мога ли да влезна? А, не. Тук има куче. А, аз не съм на там. Съм на тука. Кучето ще ме чуе. Тук има други. Това са бързи. Бегай, бегай, бегай. Бегай, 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 бегай. Ах, леле! Давай, давай, давай! Бързо, близи. Няма какво да се направи тука. Леле, не влизайте. Толкова съм близо. Едно тука беше. Е, сега това ще се съживи. А не? Сплескано му е главата. Сега, трябва да се нарежат, нали? Къде трябва да стигне?
Трябва да видим как да го направим. Ja, kao slava. To treba se brže. Ja? Ето бе, свет на едното. Ай, това е вързано. Долното трябва да се върши по някакъв начин. Оп! Картата за изхода. Стане. Аз съм точно на един удар от кучетата. Да. Интервю транскрипт. Бич. Взехме картата. Никса не ползвай копчето за Discord долу под стрима. Този линк постоянно се сменява. Ако не можеш и оттам, ще ти дам линк. Добре. Добре, няма ли едни патрони, бе? Само не за зомбите, да ги убих, сигурно са... живи. Ето тук. Или къде е изхода? Само... А! Има спрей! Ле-ле! Добре. Тук най-вероятно чекпоинт е имало. Аз ще са отворени всичките килии.
Аз убих всичките. А не, и тук ги отърпах. Тук ако имаше, не съм ги убил. Газ напред. Газ, газ, газ. Гледай! Бегай, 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 че ще гърми. Ей, големи от вида. Какво става тук, бе? Бегай от мене, бе. На тук ли е пътя? Не, на тук. А, да, добре, добре, добре. Замахвай, продължай да замахваш. И кучета тука. Аха. Добре, така трябва да стане. А, е жената, бе. Знаех си, че ще дойде. Ема това трябва да бъде взривен, за да умре. Хайде, хайде. Saving your ass, that's twice. I didn't realize you were keeping score. Look, this isn't a game. Е, че тръгна това. Nothing dies down here. А, добре, умря. Поне на филма е така. Yeah. And this. I was hoping you could explain what's on it. Това е края ли? Стана. Снявам патрони. Искам и аз да мина. Плюшкин. Нещо ми се струва, че на някой покрив трябва да отидем. Кръв. More info on the people responsible for this mess. What about you? Trying to save the world? I told Lieutenant Brenna I'd bring help. Good luck getting that. Какво прави, жена? Стана, нали? Gunshop Kendo. Моля, гледна. Road's out. Going through that gun shop looks like the only way. Е. Това ли? Къде един синя? What a mess. Айде патрони, бе. За какво ми е това? Или мога да го сложа на помпата? Добре. Има смисъл. Какъв е тоя гъншоп? Има неща, колко бог да прости. А, патрони даже има. О, да. Пет патрона. Сам ли ще ходя? Тук нищо не се вижда. Светни фенера, бе. А? I said, don't move. I'm just passing through. Не мърдам. Lower that weapon. I kill you. You're gonna turn around and go
right back out the way you came in. Опа, да те зомби. Да те то на то. Tell me how to deal with my daughter. Drop it. No, wait. Step aside. We need to terminate her before she turns. Terminate. It's my fucking daughter. Ada. Just let them be. Emma? Sweetheart, I told you to stay put. Nema te suše poveć. Eš te grizne za vrateta. E, taman. Supposed to know something. How did this happen? Huh? Mionjev ščupi virus i trgne. Od Umbrella, pod zemljata. Hive, košera. I'm sleeping, honey. Okay. And I'm gonna put you to bed too. Рутов. Това е вътре в магазина. Или... Ето врата. Сега са отвънка. Магазина беше в сграда. Не би трябвало дъжд да вали. И това беше. It's one thing to keep the truth from me, but why him? I want to find out what's happening here and stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the force. My mission is to take down Umbrella's entire operation. Not make it out. Whatever it takes to save this city, count me in. И това ще бъде от този епизод на Resident Evil. Ще се видим отново следващия път.